Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Димитър Тунтов се интересува от това дали до Михаел Шумахер на времето е имал човек подобен на Анджела Кълн, която сега виждаме като личен асистент, личен треньор на Луис Хамилтън. Той намира името на Балбир Синг в крайна сметка като личност, която се е грижила за фитнеса на Михаел Шумахер. Та факт е, че Балбир Синг беше човека, който беше като физиотерапевт и диетолог на Михаел Шумахер. На времето ние направихме едно много хубаво интервю. Моята колежка Светлана Стойкова направи интервю с Балбир. Много дълго, много подробно в списанието ни. Честно казано, не помня коя година, но беше някъде точно в, може би, най-силния период на Михаел и на Ферари, в което той разказваше подробно за техните отношения, за начина на трениране на Михаел, за храната му и всичко останало. Но Шумахер е имал и други треньори. Всъщност, чак толкова, може би, топла, тясна връзка, каквато има сега между Анджела и Луис, може би нямаше с Балбир, но Балбир после остана във Формула 1, работеше и с други пилоти. Той е индиец, между другото, много така интелигентен и интересен човек, с много познания в много области. И при всички случаи Шумахер разчиташе страшно много на него, после брат му също работеше с него, така че да, имаше такъв човек и при Михаел. При Михаел кръга на хората, които работеха с него, съвсем не беше толкова малък и дори беше, може би, по-голям от този, с който сега работи Луис Хамилтън. Най-малкото Михаел имаше и своя менеджер, имаше и допълнителна подкрепа от страна на хора, които в техническо отношение го подготвяха, така че успехите винаги са свързани с работата на страшно много хора. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.